продължителна работа за екипите ни, за специалните ни пратеници в Съединените щати. И тази сутрин ще видим Ники Дойнов с впечатление от всичко интересно от последните часове след победата на Тръмп. Америка в деня след... Добро утро, Ники, вече те виждам. В деня след един много дълъг ден във Вашингтон и въобще за цяла Америка. Разкажи ни твоите впечатления от последните часове. Отдъхва ли си Америка? Въздъхва ли Америка след тази мощна подкрепа за Тръмп? Добро утро на вас, добро утро и на нашите зрители от нощен Вашингтон. Много е интересна ситуацията в момента. И наистина очевидно става въпрос за отдъхване, защото града, поне в центъра, където се намираме, всичко е толкова спокойно, няма почти никакви хора. Очевидно средата на седмицата, 12:30 вечерта е време да се спи. Тук теме има по някоя спряла полицейска кола и още няколко коли на тези огромни булеварди. Всичко е много-много спокойно, като едни хора, които са уморени от толкова сериозни емоции през последните 24 часа. Иначе вчера, беше вчера в предаването на Марина Цекова, имах възможност, не бях държал вестник от доста време в ръцете си, купих си последният брой на Washington Post и показвах на нашите зрители първата страница на вестника, която беше с гръмко заглавие. Тръмп застана върху солидна почва, в същото време Харис не успя да се справи това, което нарича тук синя вълна. Щатите, които обикновено са про-демократично настроени, гласуват за кандидатите на демократите. Този път тази подкрепа беше очевидно много-много изтъняла. Но малко по-нататък в вестника се обясняваше или по-скоро се задаваше въпроса кое все пак стои зад загубата на Харис. Журналистите си задаваха въпроса възможно ли е това да бъде късното и влизане в надпреварата. Възможно ли е това да е нейният образ, който беше натоварен до голяма степен от действащият президент Джо Байден и всички минуси, които носи всеки един президент, всяко едно президентство, защото тези минуси, основно по отношение на икономиката, се натрупаха не с месеци, а с години, още от 2020 година, от времето на корона кризата тук и по света, което очевидно е имало много сериозно влияние върху икономиката и изобщо върху живота на средният американец. Те казваха така, средната класа в тази страна, която е по-важна от всичко останало, очевидно не е доволна от начина, по който живее. И това е наклонило до голяма степен везните. Не толкова другите проблеми на Америка, които не са никак малко, теми като възможността жените да правят свободен аборт, когато това се налага и не застрашава живота им. Беше тема номер едно за много хора в цялата предизборна кампания, но очевидно само за някои групи. Очевидно темата на темите е била икономиката. Както ми припомни едни думи, човек, който се занимава с избори в Съединените щати и беше правил миналата кампания на Тръмп, той каза, беше на Бил Клинтън, един от неговите съветници, който измисли думата икономиката, глупако, икономиката. Така че темата действително се върна в това какво представлява Америка днес и какво трябва да се промени, за да бъде по-щастлива от живота си средната класа. Другото, което беше любопитно, е от разговорите ми с българските финансисти Симеон Дянков и професор Асен Асенов, който преподава тук в Американския университет. Те казват, да, неприятното за Европа е всичко това, което започва от днес, буквално нататък. В това пренастройване с курса и с ритъма на новият президент, който разбира се ще дойде в началото на следващата година, като мине и клетвата му. Но те казват, това е възможно да бъде някакъв шанс за нас. Не е ли крайно време Европа да помисли повече за себе си? Не е ли крайно време тя да има последната дума за много-много неща? Така че това е още една посока на коментар, който чуха през последните дни. Иначе, да завършим с това, града
факт. Не само, че е много спокоен, но вчера имаше една гледка, която се повтаряше навсякъде по улиците. Офисите и магазините в града започнаха да махат тези огромни дървени капандури, които бяха поставени навсякъде, от опасение, че може да има някакви неприятности след обявяването на резултатите. И се заговори в този ред на мисли, че е възможно такъв тип неприятности и вълнения, и то сериозни вълнения, да се появи при инаугурацията на новият президент в началото на следващата година. И в рамките на шегата аз си тръгвам по-доволен. Не знам дали вие двамата си спомняте, но на миналите избори 2020 година бях много недоволен в последното си включване за Здравей България, защото не успях да кажа името на новия президент. Обявиха го 4 дни по-късно. Сега вече мисията е изпълнена. Да, никакъв фотофиниш. Да. Много бързо се разбра резултата. За изненада на всички. Ники, благодарим ти. Лека нощ и лек път, щом си тръгваш. Беше ни приятно и този път. Чакаме го, Ники, в София. Сега към въпрос.